Здравейте, аз съм Алекс Ние и ще влизаме в един сървър. Следи мой приятел Бомбата БГ. Но не знам защо не можем да влезем. Така. Бомба БГ. Бомба БГ. Нямаш Wi-Fi. Бомбата БГ влязохме заедно. Добре, тук къде ми има много дърва. Има от средства. Ето Стив. Някакъв Стив влезе. Сега хора. Трябва да сме много внимателни, защото могат да ни убие. Този Стив е голям хакер. Това си ти. Ко стоиш? Бъгнат. Не съм бъгнат, аз съм тука. Добре, на тебе съм. На ти. Защо е? Да тръгваме. Айде. Следва си ме. Добре. Нали ще направим оцеляване? Го оцеляване. Трябва ти неща, бе. Ами, Точно да се чест давай с дървата вече. аз искам да паркуриствам. Сега, този човек много смел. Много добър на Майнкрафт, той ме научи да играе Майнкрафт. Той е нещо като създател. Той е синът на създателят. И моля ви се, искам да го гледате, много е добър на Майнкрафт. Алекс Бомбата, пожелавам ти много, как да го кажа сега, много абонати и много харесвания в клиповете. Това снимам от една минута, ти снимаш от... Добре, една минута. Добре, виждаме чикен. Задната ли? Чикен казах, чикен е кокошка. Ти разбираш английски. Да. Да знаете, аз съм малко слаб на английски, защото... Аз съм същия. Но не се занимавам много с английския. Не съм точен българин, защото аз съм роден в Кипър. Да, в Кипър. Добре. И сега ще ви покажа какви ли не неща за Майнкрафт. Да. Ще се изпробваме да оцелеем да направим всичко. Да обикаляме целия Майнкрафт. Утре може да заснемем клип в басейна, брат. И сега искам да ви кажа нещо. Моят приятел много добър на Майнкрафт. Моля ви се, гледайте го. Казва се Бомбата БГ. И той е прекрасен. Долу в описанието, ама няма описание. В моя канал пишете Бомбата БГ в YouTube и ще ви излезе едно лице. Вие можете да го знаете, защото сте ми гледали клиповете. Понякога. И моля ви, гледайте и Алекс Бомбата. Много съм добър, аз съм му братовчет. Добре. Баща му е създателят на Майнкрафт. Затова в нас тече кръвта на Майнкрафт. Моля ви се, гледайте ни. Защото ние толкова много време го правим. Да, наистина, не са базиками. Бабка, може ли те да ги отворя? Я чакай малко, аз на коя камера съм, бе? Как, на твоята си? Ама гледат мене ли? Аз гледам те. Значи, от Не, моята камера... от коя камера? От задната или предната? Екранната, бе. Екранната. Тука. Да, екран. Какво правим? Добре, извинявайте за това. Стана малко това е грешка. това е ново. Той е нов в клиповете, пак аз съм малко старичък. И там виждам какъв байон беше такъв с големите дървета, дете. Добре, да Той отиваме. джунгъла има по-големи дървета. Ние много искаме да намерим Джунгъл. и това диаманти, нали? Да, диамант. Или пък емералди. Да, ама емералдите са много трудно нещо. Моля ви се, играйте Майнкрафт. Играйте я, тя е много добра игра. Само да ви кажа, освен това може да играете Майнкрафт, може да се изтеглите без да плащате. От лаптопи, от аптоидета, от всякъде. Само ви трябва помощ от баща. Или от някой, или саби. Значи, да изтеглите Майнкрафт, ще изключва приложението UpToDate, което може да си го изтеглите или закупите от Steam, от интернет. Нали знаете кой е Steam? Може и да си закупите Modern Strike онлайн. Може да играем заедно някой ден, да се свържем. Всъщност, чакайте в... Как се казва се? Чакай малко, къде отиде, бе, Бомба? Ето е никнейма цвета. Сега искам да ви кажа нещо. Моят приятел Бомбата иска да ви каже как се казва това приложение, за да можете и ви да показвате вашите добри клипчета. Кажи ги, Бомба. Mobizen и да стеглите UpToDate е от Steam.com. И ще ви трябва YouTube, трябва да ви е изтеглен, защото ако не е изтеглен, няма да ви говоря. Лефтна. The fuck?
Да факт, хора, факт е това. стана малка засечка. Извинявайте, много съжаляваме. Интернета не е много добър. Да, така в тая стая. Ние може утре да снимем клипите в басейна. Затова гледайте ни. Гледайте. Всичко. Бъдете в Майнкрафт. Той да покаже как се гмуркал назад. Човека, да, много е добър в муркането. Няма Чакай си- малко бомба. Няма да си на идея колко съм, нали... Ако знаете от колко време играем Майнкрафт, но От нас... 5-6 години. Да, ние сме много добри. Само моля ви, Майнкрафт, не ставайте алчни към Майнкрафт, защото може да не е, превърне- не е хубаво да сте хакери, защото който е хакер, не е, Ще му влезем в сървъра и ще го пребием. не е това, не е това. Просто не щем да влизат така, както нашия приятел Бомбата каза, не харесваме да ни влизат в сървърните. Моля ви се, тези, които влизат в сървърите, да чуят това клипче и да се засмислят малко, защото това е Хакерите. Майнкрафт. Отколкото да се биете заедно, може да си помагате, да се запознаете. Ние веднъж Затова- се бихме заедно и се сгатихме. Ама сега сме добре, защото... Защото махнахме се един гърба. запознахме, защото не сме се виждали от много отдавна. И тъпил. Сега ние ще убием малко овце, за да може вечерта да имаме къде да спим. Само аз нали мога да спа, защото аз... Нали... Да, мога да спа. Аз съм справил. На колко време? Не знам. Добре, го сега лъсна, брат. моля ви, довиждане. Какво аз забравя сега, как да го пусна? Довиждане, аз бях Алекс Бомбата и другия клип.